Здравейте! Аз съм Василиса Прекрасна. Намирате се в приказния свят на елфите. И един от тях, елфът с българо-арабско-финландски произход, ще танцува заедно със своята трупа Акатамус. Да живее хармонията, да живее хармониката, да живее Дядо Коледа. И така, ето го моя подарък от Семир и компания. Музика! Let me see your bounce. Let me see your bounce. Oh. Правилно, иначе щеше да си дърпаме ушите. Сега ни предстои кратка почивка за изтрезняване.